Сега на пряката ни линия е Йордан Георгиев, редактор на Доксология Инфонюс. Здравейте, господин Георгиев, съболезнования. Здравейте и моите съболезнования за българския патриарх. Бог да го прости, божинопочившия български патриарх и софийски митрополит Неофит, който вчера, както се казва, се засели в преселението на мъртвите и надяваме се да е в рая при нозете на нашия Господ Исус Христос, както се казва, нали, в както ние казваме самите християни. Единството се постига много трудно, но то е ценно в нашия живот, казва патриарх Неофит в видеото, което пуснахме преди секунди. Чухте го и вие. Ще ми се в началото на нашия разговор да обърнем внимание на личността, на образа на патриарх Неофит. Много се изговори от снощи до сега в извънредните студия, включвания. Има една обаче много специфична топлота и доброта, която излучваше патриарх Неофит. И дори хората, които не са канонични в вярата си, т.е. не са религиозни, но са вярващи, го усещат и имат такова чувство към него. Разкажете ни вие за патриарх Неофит. Това, което бих ви казал за патриарх Неофит е относно неговата личност. В действителност всичко, което се каза относно неговата личност като лични качества е абсолютно вярно. Той е наистина добър човек, премерен като характер, ерудит човек, образован, грамотен, добър певец, балансьор в различни ситуации. Това е по отношение на неговите лични качества. За да не преповтарям всичко, разбира се, което се изговори, както ви казахте, но ако ми позволите, бих искал да ви кажа, че точно с това, което вие започнахте с думите, единството се постига трудно, точно това записах преди да се включа да ме включите на живо. И на мен ми направи впечатление точно това, което той казва. Единството се постига трудно, разбира се, и това, което иска и самия Господ Исус Христос от нас. Въпросът е, патриарх Неофит в междуцърковен план или вътрешно църковен план в рамките на православната църква, той направи ли всичко възможно, за да има единство вътре в православната църква и да не се позволява на руската църква да създава напрежение, да манипулира, да идеологизира учението и така нататък. Това е важно да се зададе този въпрос. Отговорът какъв е? Не. За съжаление, не. Защото именно заради добрите качества на патриарх Неофит, от това се възползваха определени групи митрополити в Синода, които се опитваха да постигнат своите цели, възползвайки се от неговата добрина. И за съжаление, той не можеше да каже нищо по въпроса и се съгласяваше с тях и съответно се излизаше с погрешни решения в междуцърковен план, които не бяха добри според мен за Българската православна църква, което говори между другото и това, че ние като поместна църква в рамките на православната църква сме като в един вид изолация. Не знам дали вашите зрители това го знаят, но е така, факт е. Изолация от кого? Изолация по принцип от повечето поместни църкви. Нямаме съслужение с чужди архиереи на наша територия. Наши архиереи също почти не ходят да служат в други поместни църкви. С малки изключения имаме. Самият ни патриарх също почти няма кой знае колко чести, да кажем, посещения в други поместни църкви. Нали, ходи един път в Константинопол, в Москва и така нататък. В Кипър мисля, че не е ходил. Просто за да се поддържа това единство, за което той говори, като предстоятел на поместна църква, той самия трябва да го задвижи това единство. Но проблемът е, че по време на неговото патриаршество, вътре синодът изобщо не беше единен. Създадоха се групички, фракции, както искате, така можем да ги наричем. Защо? На каква основа? Защото това, което казвате сега, е важно от тук насетне като процеси, които ще следим покрай избора на нов патриарх. На каква основа възниква това разделение? Много е, тъжно, може би, е най-точното и разочароващо. Виждаме го сега с Сливенската епархия. Именно. Точно така. Много точно. Ето, това е един от примерите на това разделение. За съжаление, това разделение на проруско бизнес
бизнес интереси, ако така мога да го нарека, защото тук съвпада проруска идеология с лични бизнес интереси за власт също на определени архиереи. Ако мога така да го кажа, защото много хора ми питат какви са тези групи в синода, каква идеология изповядват, аз бих казал, имаме проруска група, умерено руска група и по-малко руска група. Това е страшното. По-малко руската група е група, която може да лавира и с други поместни църкви, може да балансира и може да взема решения от нормални до скандални, докато другите две групи просто си следват идеологията, да кажем, спусната от Москва. Патриарх Неофит, като предстоятел на нашата поместна църква, той не трябваше да позволява такова прекалено голямо руско влияние в нашата църква. Мога, ако искате, да ви дам два примера за такова влияние. Три примера всъщност. Първият пример е неприсъствието, неучастието на нашата православна църква в Светия и Велик събор на остров Крит, както му е точното наименование. Вторият гаф, ако мога така да кажа, който се допусна, е свързан с това, че за малко БПЦ щеше да признае така наречената Македонска православна църква като своя дъщеря, т.е. щеше тя да се самопризнае за майка на Македонската православна църква, което беше на косъм, за да ни наложат схизма от Вселенската патриаршия, и нашите архиереи се усетиха и дадаха назад тогава. Това говорим преди възстановяване на общението през 2022 година. Защото имаше продължение на историята в тази посока. Историята, и ако си спомните тогава, когато Македонската православна църква поиска Българската православна църква да изстане майка, изведнъж всички много се радваха на това нещо и изведнъж дадена група митрополити даде рязко назад, след като се узна, че техните действия буквално водят Българската православна църква до схизма, т.е. за излизането ни от семейството на, както се изразяват в момента по-модерно му, от семейство на поместните православни църкви. И последица от тази проруска политика, ако си спомните посещението на Вселенския патриарх в България по времето на президента Росен Плевнелиев, който го покани заедно с академичната общност в България, за да му връчат орден Стара планина. За съжаление, тогава имаше много голяма медийна кампания срещу Вселенския патриарх и политиците участваха в това, и политическите партии, почти целият синод, дори протестираха, дори бяха докарали уж самоволно организирали се вярващи да протестират срещу посещението на Вселенския патриарх. Това беше точно инсценирано от Русия. От Русия, и тогава Бойко Борисов по миналата година в писмо до Вселенската патриаршия, ако си спомните, той се покая за това и се извини, че е бил подведен. Това е много важно да си уточни, че е бил подведен за този голям скандал, който стана тогава срещу Вселенския патриарх, но бъдете сигурни, че въпреки всичко, той няма негативни чувства към нас, той изключително много ни обича и ни помага и ни защитава, но за съжаление ни доста пъти не поемаме протегнатата от него ръка. Връщам ви на патриарх Неофит в контекста на неговата личност, на неговата доброта отношение, на погледа му към единството, за да си поговорим в какво състояние е в момента Българската православна църква, какви са взаимоотношенията между висшите духовници. Загатнахме за разделението, което видяхме така с очите си по отношение на Сливенската епархия, но освен това добавям тук и въпроса, доколко според вас може да е било злоупотребявано с добротата на патриарх Неофит в рамките на взимането на едно или друго решение? Мога да ви кажа много неща по въпроса. За съжаление, има неща, които ги знам така лично от обрени архиерей, но не мога да ги споделя, защото ако ги споделя, ще се узнае кой ми ги е казал. Но мога да ви кажа неща, които няма, нали, да се компрометира някой, нали, от това, което ще кажа. В действителност, немалка част от архиереите в митрополитите в синода се възползваха от неговата доброта и буквално по някой път го принуждаваха да ги подкрепи. Дори настояваха, дори са настоявали, защото аз не съм присъствал,
за да приеме едно или друго решение, но той като добър човек, за да не създава допълнителни конфликти вътре между самите митрополити, повечето случаи отстъпваше, което за мен не бе правилна позиция. И ще кажа защо. Защото един предстоятел на поместна църква, всички в момента, нали, казва, той е пръв между равни. Чух в друга телевизия този израз. Да, той е пръв между равни, но те уточниха, че не означава нищо повече, просто защото председателствал синода и не се различавал от другите. Именно този начин на схващане и на разсъждение е буквално част от така наречената руска еклесиологична ерес. Това е нов термин, който се появи в православната терминология и еклесиология. Именно отричайки уникалността на предстоятеля на поместна църква и като председател на съответния синод. Да, той е също епископ, като всички останали. Да, той е бил митрополит, след това е станал, нали, в случая патриарх. Но има ситуации, при които самият патриарх може да вземе решение и самият патриарх може да наложи своето собствено мнение над всички останали митрополити, когато вижда, че техните решения не са много здрави, здравомислищи и биха довели до някаква опасност в самата църква. Моля ви, понеже сме на финала на нашия разговор, давам си сметка, че можете да ни разказвате много. За съжаление, съм ограничена във времето. Но два въпроса имам финални. И първият от тях е свързан с нещо, което загатнахте в едно интервю днес, което дадохте в друга телевизия. За съжаление, говорителите по тази тема не са много и да, много от хората, с които ще разговарям днес, вече са изразили мнение, но пък тук ще задълбаем в анализа. Вие загатнахте, че са били ограничавани неговите публични контакти. Да. Така ли е и имало ли е някаква скрита цел в лош умисъл за нещо умишлено, което да се случва и да се ограничава в контактите си патриарх Неофит? И другото, което исках да ми кажете, отново накратко, е да минем през реда от тук нататък за избор на нов патриарх, колкото и да си давам сметка, че е цинично веднага да започваме да говорим за процедурата, но то е неизбежно. Това нещо предстои и е много важно. Самия избор и процес, как ще се случи. Много накратко по двете... Много накратко и по първата тема. Да. Само това ще кажа, че в действителност в последните, може би, година, две или три, грубо да кажа, наистина достъпа до патриарха беше значително ограничаван. Дори когато самият патриарх е боледувал, в този период той често влизаше в болница. Дали това не е причината? За това питам. Според вас има ли някакъв лош така умисъл, нещо умишлено? Ами според мен има някакъв такъв друг умисъл. Просто самият патриарх да ни бъде информиран какво става в обществото, какво става в църквата, за да могат определени групи митрополити в синода, когато да кажем той е болен и в болница, и без негово знание да вземат определени решенията, и като те могат да ги вземат и с мнозинство. В случай той като е болен, той няма да е наясно, например, да кажем да се възпротиви, ако не е съгласен и така нататък. За мен това не е редно. Това не е редно и е недопустимо да се постъпва по този начин, както и да се ограничава. Искам това да уточня, че българският патриарх е публична личност. Той е религиозен лидер в Република България, както и главния мюфтия. Всяко едно тяхно заболяване, дори изчупване на крак, дори да падне да си ожули крака, веднага през службата на синода трябва да информира всички медии надлежно, а не ние, както и вие, да търсите чрез източници от пазеше вътре, за да се информация за здравословното състояние на патриарха, не което на няколко пъти, между другото, доведе до изключително грозни медийни прояви. Разбира се. И спекулация с здравето му. Точно така, за това, да, за това говоря. Давам ви пример, във всяка една поместна църква, православна, дори Вселенската патриаршия, дори Папа Франциск, дори руския патриарх, където там е диктатура, знаете, няма свобода на словото и така нататък, дори и там казват какво е здравословното състояние. Тук защо се крие? И това създава напрежение у хората и именно раждането на такива фалшиви новини, с които се злепоставя самия патриарх. Вие представяте ли си този човек да е влязъл в болница, да кажем, за счупен крак и изведнъж да прочете, че умира и случайно да попадне на тази публикация?
Да. Как би се почувствал? Господин Георгиев, по втората тема, да, бързо да минем по реда. Втората набързо ми питахте, те повечето споменаха, нали, каква е изборната процедура. Нека за нашите зрители, да. Да, накратко, нали, ще мина към самата процедура. Условията, на които трябва да отговарят кандидатите за патриарх, това са да имат навършене 50 годишна възраст, да имат 5 годишен митрополитски стаж, ако мога така да ги нарека. А съответно 9 кандидати към този момент отговарят на тези изисквания, а 10-ти кандидат би отговарял, макар да е на ръба, на 4 юли 2024 година, тогава ще навърши 50 години неврокопски митрополит Серафим. Той става 10-ти кандидат. Като има кандидати, които, доколкото знам, не желаят за да станат патриарси, но има и такива, които много желаят за да станат патриарх. А съответно, синодът избира с 2/3 мнозинство. А кои ще са тези трима кандидати от тези, които отговарят на изискванията, в случая 9 или 10 евентуално, да, които ще се явят съответно на патриаршеския избор, в който ще участват всички митрополити, всички епископи в Българска православна църква, епархийски избиратели със съответните квоти от епархиите. Софийска митрополия ще има. Вървят ли вече спекулации като прогноза? Разбира се, вървят спекулации. Вървят спекулации. Има трима, които отдавна се въртят в медийното пространство и църковните среди. Това са Ловчански митрополит Гаврил, Варненски митрополит Йоан и, разбира се, Пловдивски митрополит Николай. Те са тримата, които изключително много желаят, за да сложат бялото було. Въпросът е, ако мога това само към края, за да го кажа, не случайно споменах патриарх Неофит как е управлявал синода и добрите му качества. Значи аз направих един анализ на всички поместни църкви в тяхната история назад. И разбира се, най-вече древните патриарши, които са най-дълго съществували. За да видя как съответно патриарсите са се справили с дадени ситуации. Това, което установих е, че те вътре в самия синод, като председатели, те имат твърда позиция и държат строго самите митрополити, без да извършват диктатура върху тях. Просто държат, за да има ред и дисциплина. Докато в отношенията с другите поместни църкви, с другите религиозни вероисповедания, различни, нали, римокатолици, протестанти, ислям, будизъм и така нататък, те имат изключително балансирана позиция. За мен трябва да бъде следващия български патриарх такъв човек. В синода да държи здраво и да има твърда позиция, но в отношенията с другите поместни църкви, християнски деноминации и нехристиянски, да е балансиран, за да ни вкара, разбира се, в някакъв междурелигиозен конфликт. И да има контакти, повече бих казал, с такива деноминации, да участва на конференции, да се изказва повече публично по дадени въпроси, да бъде по-близо до гражданите в Република България, да възприема техните проблеми от сърце, да се опита да съдейства дори за разрешаването им. Така правят предстоятелите на другите поместни църкви. В една Гърция, така примерно, латински архиепископ е доста разпознаваем сред хората, защото има голяма публична изява, умерена, балансирани изказвания, дори по изключително деликатни въпроси за църквата. Изключително деликатни. Но той се изказа балансирано, никога крайно. И се надявам следващият български патриарх да бъде точно такъв човек. Благодаря ви много, господин Георгиев, за отделеното време, за този разговор, в който почитаме паметта на патриарх Неофит. Още веднъж съболезнования. Загубихме третия поред патриарх на България. Очакваме